Отворени учебни работилници се проведоха днес в професионалната гимназия по търговия и ресторантьорство във Враца по повод Европейската седмица на професионалните умения. Ученици от иновативно основно училище Васил Левски, средно училище Отец Паисий, средно училище Козма Тричков и средно училище Никола Войводов имаха възможност да се запознаят с професионалните умения, свързани с изучаваните специалности в училището домакин. Тези умения са свързани на първо място с готвенето, на второ място кетеринга, на трето място това са уменията свързани с работа с компютър и обработка на документи. Всички ученици, които ни гостуваха, се справиха успешно, т.е. те имат доста добри умения, които в по-късен етап ние бихме могли да развием в нашето училище и тези умения могат да послужат в реална работна среда в най-различни професии. Възпитаниците на професионалната гимназия по търговия и ресторантьорство демонстрираха приготвяне на сладкиши и коктейли пред гостуващите ученици. Също така показаха и умения за попълване на различен тип документи, необходими за дадена фирма. А какво впечатли гостуващите ученици? Беше много полезно, научихме някои полезни неща за готварството, за ресторантьорството и за тук в кабинета по информационни технологии. Днес ни научиха как се правят палачинки, каква е съставката. В училището е много хубаво. Андреева подчерта, че интерес за учениците представлява практиката в сравнение с теорията. Защото на практиката имат възможност да покажат това какво реално могат, да упражнят наученото и съответно да видят къде точно са им пропуските и ние да коригираме. Конкретно по моите предмети практическата работа е свързана с създаване на симулация на истинска фирма, регистрация на тази фирма, съответните институции, назначаване на работници, плащане на заплати и така нататък, което това им, много им харесва и е достъпно на достъпен език. А какво споделиха възпитаниците на професионалната гимназия по търговия и ресторантьорство за своята специалност? Избрах да уча за търговията, защото искам да се развивам в тази сфера. Мисля, че това училище ми помага с много неща и даже преди да съм учила висше образование, мога да изляза с нещо, което да ми помогне в живота. Аз избрах тази професия готвач, защото обичам да съм дълго време в кухнята. Харесвам и самите учители, които ни ми преподават тази професия. Ще продължа с готварството. Обмислям след 12 клас да уча пак готварство в София, в някой университет.